След 8 гледате Европа сутрин в неделя. Мой първи гост днес е господин Николай Ненчев, председател на БЗНС и бивш военен министър. Здравейте и добре дошли. Добро утро на вас и на вашите зрители. Хубава неделя. Господин Ненчев, ще коментираме всички актуални теми. От последните седмици те са доста. Но първо ще ви върна към вашия коментар в нашето студио преди няколко месеца, когато вие казахте, че се задава на хоризонта тежка политическа криза. Тя виждате ли я? В разгара си ли е тази политическа криза вече? Тя се случи. Всичко това, което съм казал, е вече факт. Безспорен факт. Така че кризата ще се задълбочава, по мое дълбоко убеждение. Тя е не само междуинституционална криза, тя може да се превърне и в политическа криза. Изправени сме пред ред предизвикателства и трябва да вземем бързи и навременни решения. Вие наистина го казахте това в началото на зимния сезон, може би. Какво имахте предвид тогава? Тази институционална битка в случая между президента и премиера, струваше ли ви се възможно тогава на онзи етап? Аз мисля, че го казах съвсем ясно. И тогава казвам го и сега. Нали си спомняте, че тогава коментирахме скандал около руските шпиони? Точно. И то беше ясно. Президентът излезе с една теза, че той не е запознат, не е чул, не е разбрал. Тоест беше съвършено ясно, че ако той не е бил уведомен от съответните служби за сигурност или от разузнаването, ние ще влезем в този сценарий. Ние все още не знаем каква е истинската причина за неговото поведение, само можем да предполагаме. И аз още веднъж ще кажа, че не това е причината главният прокурор, т.е. договора на назначаването на госпожа Радева на тази позиция и оповестяването на специални разузнавателни средства, на записа, който изтече и всички ние го видяхме или прочетохме. Така че беше съвършено ясно. Ако президента не е бил информиран за руския шпионаж, това е много опасно. Службите са длъжни да информират както председателя на Народното събрание, така президента и министър-председателя. В обратния ред, разбира се, на първо място президента. Ако това не се е случило, ние действително влизаме в една много тежка политическа криза. И тогава изразих предположението и още веднъж ще го повторя, че не това е повода от страна на главния прокурор да поиска Конституционния съд да разясни какво точно означава и докъде се разпростира имунитета на държавния глава. И какво е държавна измяна? А каква е причината? А това беше, ето, вие сами обърнахте внимание на това, държавна измяна. Тоест, никакъв случай, едва ли има човек, който поне малко разбира от тези неща или от право, който да застъпи тезата, че назначаването на Деси Радева е държавна измяна. В никакъв случай това не е така. Експерти разясниха, че няма нищо общо между това. Извън всяко съмнение, но защо тогава главният прокурор иска тълкователно решение относно това? Това се питаме. Какво е държавна измяна? Ами, не е ли логично? Тоест, има много по-сериозна причина. И тогава, и сега още веднъж ще го кажа, твърде вероятно е тази информация, разузнавателна информация, да е получена от чужди служби. И самият президент да е бил въвлечен или да е засечен в подобни разговори. Искате да кажете, тогава че руският шпионаж има общо с искането на главния прокурор? А вие съмнявате ли се? Не си ли спомняте как точно беше посочен и излъчен Румен Радев? Не си ли спомняте, че тогава Румен Решетников, Реонид Решетников, виждате ли каква аналогия направих? Румен Решетников. Интересна аналогия. Напоследък, грешка на езика. Ами, мисля, че така в пресата много често се определят или поне се твърди, че е така, но самия Румен Леонид Решетников много ясно заяви, че той е посочил и заедно с Корнелия Нинова са издигнали Румен Радев за кандидат-президент по това време. Ето ви една много ясна логична връзка в този смисъл, така че нищо чудно и аз очаквам и пледирам към главна прокуратура, ако има повече информация, то да запознае обществото възможно най-скоро и най-бързо, за да сме наясно пред какво сме изправени. Подозренията ви са много сериозни, най-вече защото е въвлечена думата шпионаж. На 9 май стана ясно, че Румен Радев ще посети Москва. Още една причина. Има ли връзка? Естествено, че има връзка. Не ви ли прави впечатление цялата дейност? Не си ли спомняте първото посещение на Румен Радев в Брюксел като президент? Първото нещо, което поиска от европейските институции, от Европейския парламент, да отпаднат санкциите към Русия. Какво означава това? Ние имаме изключително много сериозни проблеми и необходимост от решаването на европейско ниво
на ангажименти и проблеми, свързани с българското общество, с българската икономика, някак си твърде нелогично звучи българския държавен глава на първо място се застъпи за интересите на една чужда държава. Това е достатъчно красноречив пример, че той трябва да бъде разследван и в този смисъл. От друга страна, обаче, когато ходи в чужбина, той се застъпва или поне на думи за евроатлантическите ценности на страната ни и за този път, по който върви България в момента. Друго, което... Защо ли се съмнявам по отношение на това ваше твърдение? Защо? На практика не ми изглежда така. Той за пореден път отива в Русия, обажда се на Путин, за да заяви участието си там. Извинете, ако иска да се поклони, да се поклони на драва. Е, добре, обаче, да, дори външният ми министър, госпожа Захариева, каза, че няма проблем. Извинете, но ние вече този въпрос го коментирахме многократно. Какво означава да отидеш на 9 май там? Ама руската армия е окупационна армия. Нали, не сме забравили това, че идва едно правителство на демократ, той е от БЗНС Константин Муравиев, и тогава Русия, съветите обявяват война с 300 000 армия в България. Това е окупация. За вас, господин Ненчев, има проблем, но дори външният министър каза, че за нея проблем няма, до момента, в който няма конфликт между институциите у нас. Тоест, според нея проблем няма в това Румен Радев да посети Москва на 9 май. А кои са другите държавни глави, които ще бъдат там? Нали си спомнете, че... Да, ясно е. Хубаво е държавния глава да се въздържа и да следва. Аз се учудвам паметта на кого ще почете там. На хилядите български войни, загинали във войните, има достатъчно места, къде това би могло да се случи. Една друга страна, аз не си спомням, вече поредна година и отправяме миналата година. Между другото, по-миналата, аз отправих едно предложение, покана към президента Радев да посети и да почете жертвите на комунизма. А там са загинали стотици офицери, генерали, хора, които са отдадени на българската национална кауза. Той никога не стори това. Кога говори истината и въз основа на какво ние бихме могли да вярваме в този защо човек? Защо тогава българските институции казват, че това не е проблем за тях? Ами какво да кажа, това си е проблем на Радев и на президентската институция. Тя е независима и той може, но като цяло би било добре българските политици. Аз самия осъждам това поведение на Радев. Друга атака срещу България от руските служби дойде отново тази седмица. Говорителят на службата за външно разузнаване на Русия обяви пред агенция ТАСС, че България е епицентър, цитирам го, на кампания на американските спецслужби, която е насочена срещу добросъседските отношения с Русия. Не ми е известно американските служби да са извършвали опит за атентат в България. Но е известен факт, вече достатъчно красноречив, че руските специални служби се опитаха да екзекутират, да отнемат живота на български граждани. И това вече е доказано, и това е факт. Тези хора бяха изобличени, техните снимки са навсякъде в пресата. Тоест, какво правим? Русия в... И точно обратното на това, което твърдите. България се е превърнала не в плацдарм на американското разузнаване. Това е официална позиция на руските служби. Разбрах, прочетох го в плацдарм на руското разузнаване. Нали си спомнете, че излезе информация, включително от Великобритания, че тези хора, преди да извършат престъпления срещу Скрипал и да интервенират в Великобритания, те са били тук в България. Една част от тях излезе информация, че разполагат и с имоти. Къде са били тогава българските служби и защо въобще коментираме тази тема с посещението на президента Радев? Достатъчно красноречиво е, че тук има интервенция, тук има злонамереност. Има ли още руски шпиони в България? Твърди вероятно. Един френски журналист твърди, че те са 1200 и аз го казах това неведнъж в публичен дебат, в мое участие и никой не опроверга това. 1200 офицери е прекалено много в рамките на една малка държава, но пак казвам, това го твърди френски журналист, не аз, така че тук е ясно. Има ли отношение Русия към въвеждането на еврото у нас? Някои политици твърдят, че да, и съвсем нормално. Влизайки в еврозоната, приемайки еврото, ние се отдалечаваме от Евразия и по-малко зависими ще бъдем от чуждо влияние, включително от руското, и тук не бива да има съмнение. Трябва ли да въведем еврото? Категорично, и кога? Да, възможно най-скоро. И защо продължаваме да отлагаме влизането си в чакалнята? Този въпрос към управляващите и към мнозинството ние им го задаваме в Народното събрание, нека ясно да кажат консенсус, какво означава да се получи пълен консенсус. Абсолютно. Не е възможно. Това означава, че никога няма да влезем в тази зона. В такъв случай управляващите много ясно, аргументирано трябва да кажат своята теза. Те вече го направиха, трябваше да внесат
предложение в Народното събрание и да видим каква ще бъде там развръзката. Допускам, че една част от парламентарните групи ще бъдат против, но надявам се да намерим мнозинство. Не веднъж съм го казал. Големият проблем на държавата е, че няма ясно изразено евроатлантическо мнозинство в този парламент. И моят призив към моите колеги в дясно демократичния център е възможно най-бързо ние да изградим едно много широко, дясно, демократично, евроатлантическо обединение, което да поеме отговорност за бъдещето на държавата. Още една атака срещу премиера Борисов. Видяхте, отново се разгърна темата за къщата в Барселона. Стана ясно, че той вероятно участва в разследване за схема за пране на пари. Едно каталунско издание, периодико, публикува тази информация, знаете. Пак ли има руска намеса, както твърди самият Борисов? Той дори намекна за неговия съсед по работа. Разбрахме, че става въпрос за президента Румен Радев, който може да е замесен в поръчката на тази атака. И не мога да вляза в кожата на министър-председателя. Той е информиран човек, разполага с много по-голям обем информация. Твърде вероятно да е така, но отказвам да коментирам тази тема. Но по този начин се отклонява вниманието от съществените неща. От съществената проблематика, нека още веднъж ясно да го кажа. За да се покрие скандал около Радев, той ще направи всичко възможно и той вече го прави, да сформира вероятно нов политически субект, защото БСП не е в състояние да спечели едни следващи избори, но при всички случаи и президента и БСП ще работят за отстраняването на това правителство, за предизвикване на политически хаос и служебен кабинет от страна на президента Радев, което би било изключително опасно. Ето колкото нали разбираме, се присъединявате към мнението, че може би има нещо общо с тази това ще прави. Това ще прави. Сега виждаме, че има известен конфликт между президента Радев и главния прокурор. На каква основа не мога да кажа, но е хубаво главният прокурор да предприеме много бързи и незабавни действия и да информира българското общество какво точно се случва и какъв беше смисъла на неговото искане от страна на Конституционния съд да тълкува именно казуса, свързан с държавна измяна. Мислите това ли, за мен ще е приоритетно и допускам, че усилията и натиска в този смисъл ще бъдат жестоки, но много силно се безпокоя от една такава развръзка. Още веднъж го казвам, липсваме много широко, дясно, демократично обединение. Много широк съюз на хора, които са привърженици, ясно отстоят евроатлантизма. Когато сме готови, тогава ние трябва да предприемем конкретни стъпки и да поискаме промяна на политическия модел. Промяна на политическия модел, имате предвид промяна на ГЕРБ? Промяна на политическия модел. ГЕРБ е част от политическия модел. Това е управлението. Аз много ясно го казах, че съм голям привърженик на това да видя в едно следващо народно събрание много ясно изразено евроатлантическо мнозинство. Без това, без убедени демократи, убедени евроатлантици, държавата ще потъне съвсем скоро. От кого очаквате, от кои партии очаквате да дойде това евроатлантическо общество, които могат да влязат в следващия парламент? Те вече са ясни. Ние тепърва не би следвало да ги търсим. Те са заявили своите намерения, своята последователност. Включително реформаторския блок беше с много ясно изразени позиции в този смисъл. Струваме се, че едно много широко обединение тип правителството на ОДС, нали си спомняте 98-ма година, бяха предприети конкретни стъпки, тогава всички демократично мислещи организации се обединиха в така наречените обединени демократични сили и нещата потръгнаха в държавата. Доколкото ви разбирам, вие сте на мнението, че по-скоро Румен Радев би сформирал своя политическа партия. Нещо, за което си задаваме въпрос от известно време също. Те нещата вървят в тази посока и то е очевидно. И това е единственият спасителен вариант. Аз хвърлих един бегал поглед на всички социологически проучвания, които излязоха в последно време. И там не се вижда ясно изразено мнозинство в следващото народно събрание. Тоест ние ще повторим този модел, може би в много по-лош вариант. Тогава ще бъдем наистина изправени пред хипотезата да търсим някакъв тип мнозинство въз основа на много компромиси, което отново създава опасности, но аз съм дълбоко убеден, че такова мнозинство няма да може да бъде сформирано. И ще се направи най-вероятно компромис тип Беров, някакъв тип експертен или програмен кабинет, който
да задържи или да се опита в рамките на известно време да промени политическата конюнктура в България, но в същото време е много опасно това. Защото ако не се сформира кабинет и цялата власт отиде в ръцете на Радев и ако наистина всички тези скандали и съмнения, които имаме към днешна дата, се окажат верни, това в голяма степен може да блокира развитието на България в рамките на НАТО и на Европейския съюз. Ако още не повече, се окажат верни. Още повече, че ние правим ред компромиси, които очевидно се отразяват. Бих искал да повдигна и въпроса, свързан с преминаването на руските ракети за Сърбия. Кой обслужва това? Ето ви един много красноречив факт и потвърждение на думите ми, че покрай всички тези скандали, ние не обръщаме сериозно внимание на обстоятелства, които застрашават пряко членството на България в НАТО. Това застрашава ли пряко членството на България в НАТО? Твърде вероятно в голяма степен, но аз дори се учудвам защо някакси този въпрос беше претупан. Има специален закон за преминаването на въоръжени сили през територията на България и компетентните са органи са Народното събрание, Министерски съвет и министър на отбраната. Да, министър на отбраната е в състояние, той може да даде това разрешение, но законът казва, когато темата е чувствителна, когато имаме известни предпоставки за съмнение, тогава е добре да се обърне министър на отбраната и Министерски съвет към Народното събрание и то да даде своето решение. Така че тази тема е изключително чувствителна. Казвате, защо? Че Каракчанов трябваше да попита парламента дали да позволи преминаването на ракетите на българска територия. На мястото, ако бях в тази позиция, първо нямаше да разреша тези ракети и го казвам, защото съм го правил преди това. Нямаше да позволя те да преминат през територията на България. Защо? Поради много причини. От кого, нали, разбирате смисъла? Това са изключително опасни ракети с далекобойност около 25 до 30 км. Към кого са насочени? Гърция, България, Румъния, все страни от Балканския полуостров и наши съседи. От кого се пази Сърбия? От друга страна, ние имаме и съществен проблем. Знаеме, че много често по дипломатически път, защото тая процедура се съгласува с външно министерство, с Министерството на транспорта и вътрешното министерство. Аз не зная какво се е случило, но Каракачанов е поел този ангажимент. От друга страна, хрумна ми нещо много интересно. Ние имаме един съществен проблем с Сърбия към днешна дата. И той е именно свързан с Цветан Василев. Много често българските власти, българската прокуратура казва, защо Сърбия и реагираме остро. Не ни връща Цветан Василев. Аз не зная какъв е случай, но сега ми хрумна. Защо не поискахме по силата на реципрочността да преминат ракетите срещу връщането на... Защо не го поставяхме този въпрос? Той се превръща по-скоро в политически въпрос. Добре, а според вас, защо Каракачанов е позволил, очевидно еднолично, както твърдите вие, е разрешил това действие на българската територия? За мен също е твърде странно. Не знам на какъв натиск е бил поставен. Пак казвам, в рамките на моя мандат съм отказвал такива прилитания, когато не съм бил убеден. Пак става въпрос за руски натиск, предполагам. Да, за руски военни самолети, да. Но съм отказвал това. А защо той го е направил, на какъв натиск е бил подложен, не знам. По-скоро съм любопитен дали той поне уведомил нашите партньори от НАТО и дали е поискал съгласувателна процедура, защото това е много важно. България трябва да спазва и своите международни задължения по силата на международните договори и ангажименти, които е поел. Бихте ли задали такъв въпрос на господин Каракачанов? Ето, задавам го, да. През нашия ефир. Много ви благодаря, за този коментар. Пожелавам ви много успехи и силна вяра в доброто. Благодаря ви. Николай Ненчев беше мой гост. Европа сутрин продължава след минути. Останете с нас.